А сега ще ви разкажем за 18-годишната Неделина Неделчева, която преди дни стана новата царица Роза. Георги Манев ни среща с най-красивата жена в Казанлък. Това беше едно приключение, което няма да се повтори и преживяването е просто несравнимо. Председател на журито за избор на царица Роза, който е най-старият конкурс за красота в България, бе бригаден генерал Маргарит Михайлов, командир на 61-ва стрямска механизирана бригада. В състава на журито бяха съдия, ръководител на полицията и на пожарната в региона. Аз съм гимнастичка, бивша от 12 години. В момента се занимавам със спорт, помагам в залата, предстоят ми кандидатствания и за мен това е най-важното, да бъда приета. Неделина иска да следва журналистика, а мечтата ѝ е да се развива в спортната журналистика. Мечтая да взимам интервюта на най-добрите гимнастички, както са взимали и на мен. А вълнението от избора ѝ е и за цялото семейство на Неделина. Нямаше как да съм подготвен за това нещо. За Неделина и двете подгласнички участието в избора на царица Роза е детска мечта. Всяка година си гледах конкурса и тайничко се надявах да дойде и моят момент. Винаги съм мечтала за този момент, но няма как да кажа, че съм го очаквала. Оставаме ми от детски спомен да отидем с баба ми на конкурсът и да го гледаме двете. През цялата следваща година царица Роза ще представя България и долината на розите в Япония, Индия и Дубай. А трите красавици ще водят най-голямото улично шествие, посветено на розата на 2 юни, в което участие ще вземат над 6000 души. Още на